Ако се кефиш на Carhartt Whip, със сигурност ще харесаш и тези брандове. Ето ти топ 5 недооценени стритуер марки. Започваме от Швеция. Sweet Skateboards е бранд, който комбинира класически скейтуер с по-изчистена скандинавска естетика. Ако харесваш Carhartt заради скейт и workwear влиянието му, това е марка, която задължително трябва да познаваш. На четвърто място слагаме Дърво или Wood. Wood е създаден през 2002 година в Копенхаген и е един от най-разпознаваемите датски стритуер брандове. Те смесват стритуер, хай фашън и скандинавски дизайн и точно това ги прави толкова интересни. Тия панталони дали ще са ми големи? Продължаваме с Norse Projects. Още един бранд от Копенхаген, но с малко по-различен подход. Norse Projects комбинират минимализъм, workwear и функционален дизайн. Интересно при тях е, че започват като магазин и арт галерия, преди да създадат собствена модна линия. От Копенхаген отиваме до Лос Анджелес за моя personal favorite Pleasures. Този бранд е създаден през 2015 година и е силно вдъхновен от пънк, грънч и метал културата. Правили са колаборации с Joy Division, с Daft Punk и са една от марките, които доказват, че стритуера може да бъде много повече от просто лого върху тениска. И завършваме подобаващо с Rocawear. Rocawear е създаден през 1999 година от Jay-Z и Damon Dash, като целта им е била да превърнат стила на улицата и хип-хоп културата в истински моден бранд. Това не е просто недооценена марка, това е част от историята на хип-хоп модата. Напиши в коментарите коя марка изпуснах и последвай за още яко съдържание.